Така Авраам излезе от Египет, той, жена му и всичко, което имаше, заедно с Лот, и замина към южната страна. Авраам беше много богат с добитък, сребро и злато, и от южната страна той се придвижи постепенно до Ветил, до мястото, където отначало беше поставена шатрата му между Ветил и Гай, до мястото, където първоначално беше издигнал жертвеник. И там Авраам призова Господното име. Също и Лот, който придружаваше Авраам, имаше овце, говеда и шатри. И понеже земята не ги побираше да живеят заедно, тъй като имотът им беше много и не можеха да живеят заедно, появи се спречкване между Аврамовите и Лотовите говедари. По това време ханаанците и ферезейците населяваха тази земя. Тогава Авраам каза на Лот: да няма, моля ти се, спречкване между мен и теб, и между моите и твоите говедари, защото ние сме братя. Не е ли пред теб цялата земя? Моля ти се, отдели се от мен. Ти, ако идеш наляво, аз ще ида надясно. Или ако ти идеш надясно, аз ще ида наляво. И така Лот погледна, разгледа цялата равнина на Йордан и видя, че беше добре напоявана до Сигур, преди Господ да беше съсипал Содом и Гомор, като Господната градина, като египетската земя. Затова Лот си избра цялата Йорданска равнина. И Лот тръгна на изток и се разделиха един от друг. Аврам се засели в ханаанската земя, а Лот се засели между градовете на Йорданската равнина и преместваше шатрите си, докато стигна до Содом. А содомските мъже бяха твърде нечестиви и грешни пред Господа. И Господ каза на Аврам, след като Лот се отдели от него: погледни от мястото, където си, и погледни към север и юг, изток и запад, защото цялата земя, която виждаш, ще дам на теб и на потомството ти до века, и ще направя потомството ти многочислено като земния прах, така че ако може някой да изброи земния прах, той твоето потомство ще изброи. Стани, обходи надлъж и нашир земята, защото на теб ще я дам. Тогава Аврам премести шатрата си, дойде и се засели при Мамриевите дъбове, които са в Хеврон, и там издигна жертвеник на Господа.